Здравейте отново с някои въпроси от нашата електронна поща, скъпи приятели, като започвам с една тема, която повдига Николай Николов. Благодаря му за добрите думи, а въпросът е наистина много интересен и най-ясно формулирано звучи така. Изолиран ли е Луис Хамилтън от останалите пилоти? Като Николай Николов дава различни примери за това как по време на парада на пилотите, например, той винаги е малко отделен от останалите, качва се в предната част на камиона, почти не говори с никой изобщо. Какви са отношенията между Луис и останалите? Наистина Луис Хамилтън е голямата звезда във Формула 1 в момента. Не случайно посветихме и една много сериозна статия в последния брой на списанието ни именно на позицията, която Хамилтън в момента заема в Формула 1, и отношенията му с останалите са малко по-различни от тези, които те имат помежду си. Просто винаги голямата звезда в Формула 1 стои в страни от останалите. Така беше с Шумахер, който буквално прелиташе през падока, почти не можеше да бъде видян с някои от другите пилоти, но тогава, когато примерно всички бяха заедно, Шумахер беше един от тях. Сега с Луис Хамилтън нещата стоят малко по-различно. Луис като цяло се чувства някак по-далеч от Формула 1 от всички останали. Той е посланник на спорта, изключително популярна личност в целия свят. Човек с огромно влияние върху популярността на Формула 1 от една страна и върху самото развитие на спорта от друга страна. Той много добре осъзнава тази своя роля. Не случайно започна да говори след Гран-при на Франция за това, че Формула 1 трябва да се промени, трябва да станат по-интересни състезанията и така нататък. Той има усещане за една мисия, която трябва да изпълни в модерния свят на Формула 1, и в някаква степен си мисля, че се старае да влезе в тази роля на посланник, на човек, от когото зависи много развитието на спорта. В същото време, към останалите свои колеги, той има уважение на пистата в голяма част от така, проявите публичните, които има с останалите пилоти, го демонстрира, но действително мнозина в падока са абсолютно убедени, че той смята всички останали за по-слаби състезатели от себе си, независимо какво казва често пъти за Макс или за Себастиан Фетел в предходните години. Единственият пилот, към когото той изпитваше наистина сериозен респект, беше Фернандо Алонсо. Останалите смята за доста по-лесно победими, може би, и от тази гледна точка стои малко дистанцирано от тях, защото те самите много добре знаят това негово отношение, независимо от публичните изяви, които имат. Интересно е това, че в същото време Луис действително изпълнява ролята си на, как да кажа, на изразител на мнението на пилотите за това, че спорта трябва да се промени. Не случайно той присъства сега напоследък на няколко от срещите, свързани с промените в правилата от 2021 година, и много категорично изрази ясни позиции за това, че силите трябва да се изравнят. Нещо, което абсолютно всички споделят в крайна сметка, че състезанията трябва да станат по-интересни, с повече агресия по време на самото управление на автомобилите. Колите трябва да станат по-тежки за каране от гледна точка на пилотите. Така че Луис е наистина много специална фигура в момента в Формула 1, и тези наблюдения, че е малко по-дистанциран от останалите, са верни, но за него по принцип всички пилоти, всички останали съперници са конкуренти. Той няма как да създава добри отношения с тях. При Шумахер нещата бяха малко по-различни. Шумахер все пак имаше доста по-близки отношения с част от пилотите. Не с всички, разбира се, но има разлика и в това отношение. За Луис е много по-важно да има изключително топла, пряка връзка с отбора, с хората, които работят за него. Той в това отношение прави страшно много усилия. Докато в този дори публичен образ да гради, да създава някакви контакти с останалите, не мисля, че полага кой знае какви усилия. Но пак казвам, в момента Хамилтън е изключително важен за Формула 1 от много гледни точки. От гледна точка на самия спорт, на това, че той е наистина с феноменални качества, безспорни, и от друга страна позициите, които има в света, ако щете дори в света на шоу-бизнеса, правят интереса към Формула 1 по-голям. Така че
Много е интересна неговата роля. Колко ще продължи тази позиция да бъде заемана от него, предстои да видим, и това е една наистина интересна и дълга тема. Благодаря за въпроса на Николай Николов. Ще бъдем отново заедно скоро.